Фестивал на розовия домат изненада жителите на столицата през почивните дни. Фермери от цялата страна показаха на столичани плодът на своя нелег труд. Един от тях е Цветан Цветанов от село Лепица Плевенско. Като земеделски производител е регистриран преди 10 години, но пред камерата ни сподели, че с отглеждане на зеленчуци се занимава от много по-отдавна. В стопанството си има краставици, домати, зеле, пъпешедини и други. Ето защо се включва във фестивала. На този фестивал предимно са представени български сортове домати, които са почти на изчезване. Изчезва ли розовия домат? Ами все по-малко производители го отглеждат поради ред причини. Ами той е много труден за отглеждане, понеже е много капризен. Много малко ражда, все повече излизат нови сортове, които са доста по-родовити за сметка на вкусовите качества. Отглеждането е почти еднаква с останалите сортове, обаче специфичното е, че той е по-малко издръжлив от останалите. По-малко издръжлив, много е капризен, на по-тънка ципичка има. Трудно се съхранява. Още за спецификите при отглеждането на розовия домат научихме от Емилия Шушарова, председател на Сдружение Президиум Куртово Конаре. Розовия домат се отглежда по-трудно от новите вносни сортове. Климатичните промени през последните години влияят доста зле. Всъщност при него характерното е, че той се отглежда от семена на хората, които събират, не толкова родовит, колкото другите домати, и затова интересът към него е по-слаб от страна на земеделските производители. Защото който гони по-бърза печалба, не може да разчита на розовия домат. Това е проблема, за да е по-рядко срещан и да се отглежда от по-малко земеделски производители. Но иначе неговите вкусови качества са незаменими. Той има повече сухо вещество, защото ние сме правили лабораторен анализ. Така че който го е опитал, може да разбере каква е неговата специфика и каква е разликата с някои други сортове. Както вече споменахме, климатичните промени оказват влияние върху качеството на зеленчука. Засушаването е неблагоприятно за неговото производство. Ето пред какви заплахи още е изправен на розовия домат. Мана, така наречената едно заболяване по доматите, но голям проблем е и молец или тутата, както и казват всички. Това е един вредител, който напада домата и много трудна е борбата срещу този вредител. Сред толкова болести и неприятели на фона на променящия се климат, не мога да не попитам, има ли опасност розовия домат да изчезне? Ами той розовия домат, поне от селските дворове, никога няма да изчезне, така си мисля, защото ние винаги сме си го ползвали за лична консумация. Най-вече. Във всеки двор го имаме за лична консумация. Така че си мисля, че от поколение на поколение ще се предава, макар и в малки количества, но ще се запази. Въпросът е да отговорим на търсенето, на потребителското търсене. Както казахте, климатичните условия доста затрудняват отглеждането на розовия домат, който е по-капризен, изисква повече грижи. Има по един 2 до 3 плода на съцветия на китка. И тая по-малка родовитост прави по-така трудно убеждаването на земеделски производители да го отглеждат. А в кои части на България се среща по-често розовия домат? Ами най-вече в Пазарджишко-Пловдивски регион. Но напоследък знам, че и в Сандански, Петричко-Сандански регион също. Аз съм давала семена на мои приятели, които пробват и така в Родопите, на други места с по-различен климат. Там проблемът е, че по-кратък е периода, нали, в който могат да консумират, да си берат от тия вкусни градински домати, защото там става студено по-рано и температурите падат. Те обичат така не много високи, защото
тогава и спира оплождането на самия домат, когато е много висока температурата. Така че обичана температура до 30 градуса, 25-30, до 35 е нормално, но вече на 35-40 градуса, както беше голяма част от лятото при нас, се отразява зле. Всъщност пододаването е ниско. Независимо от трудностите при производството, вкусът на розовия домат остава любим за поколения българи. Тенденцията е през последните години да се увеличава броя на хората, които отглеждат розов домат. Емилия ни помогна да проследим историята на розовия домат. Започваме с малко предисловие. Първите розови домати идват, проследявайки историята. През последната година открихме нещо друго, нали? Различно от това, което си мислехме до момента. Историята е такава, че розовия домат е дошъл в България благодарение на царското семейство. Цар Борис, знаете, е бил добър ботаник, изследовател, природолюбител. И този сорт идва от Австро-Унгария. Така че са го отглеждали най-напред в дворец Кричим, който се намира в Куртово конари, в землището на селото. И много любознателността на царското семейство е вдъхновявало и местните земеделци да отглеждат нови и странни култури. Като пример ще дам и райската ябълка, която за първ път е отгледана в дворец Кричим и се разпространява от дворовите в Куртово конари и оттам нататък тръгва и става популярна страната. Розовия домат има няколко разновидности, обясни Емилия Шушарова. Има сорт Биволско сърце, той си е стар наш сорт. Той е голям розов бабен, нали, за който ние говорим и куртовски розов домат сме се го кръстили. Розова магия, който също е един добър нов сорт на Институт Марица. За други розови домати не знам, има полски розови домати, вносни. Има холандски, доколкото знам, но мисля, че българския домат ги превъзхожда вкусово. Дори по показатели на витамини, ликопен и други вещества, сухо вещество е по-добър от носния. Нашите продукти са най-вкусни. Това заявиха посетителите на първия фестивал на розовия домат в София. Освен на домати и родно производство, гостите на празника можеха да се насладят на богата програма с дегустации, томболи и музика на живо. Една от най-големите атракции за столичани беше приготвянето на над 1 тон лютеница от майстор Ангел Ангелов. Ние днес не правим домашна лютеница, правим площадна лютеница. Защото сме в центъра на града и тук сме направили нещо, което е част от традициите на българите. Какво слагаме? Каква е рецептата? Ми няма да ви кажем. Защо? Всеки слага това, което има, но днес сме сложили 500 кг домати консервни, 350 кг печена чушка, 200 кг патлъджан, 150 кг моркови, подправки, черен пипер, сол и всички работи. Защо няма рецепта за лютеницата? Всяка година домата има повече или по-малко вода. Когато имам повече вода, слага повече морков. Когато имам по-малко вода, се намалява моркова. Ние не слагаме захар в нашата лютеница. Не я пържим. Олиото го слагаме съвсем накрая. Така че не мога да кажа рецепта, която да е валидна миналата година, тази година или до година. Всичко е по осмотрение на стопанката. За приготвянето на лютеница са необходими не само качествени продукти, но и желание и доза майсторлък. Всеки, който иска, може да се включи в общото дело. След няколко часа лютеничката вече е готова и нетърпеливите гости на фестивала успяха да я опитат. Заповядайте да ви е сладко. Благодаря.